Здравейте! Добре дошли в YouTube канала ми. Радвам се, че решихте да цъкнете на това видео да го гледате. Мисля, че ще научите много неща за гладуването, за детоксификацията на тялото и за това как да се грижим за тялото си и да го поддържаме живо и здраво. Описала съм доста неща в Instagram, какво е това, нали? Но не беше толкова подробно и реших да направя този клип. Качих стори. И си казах, нали, по-подробно за хората, които наистина искат да го направят. Така, да започваме. Ще започна от това какво е фастинг. Фастинг е гладуване и пречистване на тялото, т.е. без храна. Не се яде храна, по принцип се прави от 24 часа до когато си прецениш. Можеш и 5 дена, можеш и 10 дена, колкото и страшно да звучи това да не ядеш 10 дни. Има хора, които са правили дори до месец. Но това вече е екстремно и е за напреднали. Какви видове фастинг има? Този, който в момента аз правя, е juice фастинг. Пиеш сокове, т.е. изтискваш си сокове, приемаш чайове без мед. За по-напреднали е хубаво да е без мед. Но ако все още започваш, например искаш да направиш този детокс, можеш просто да си слагаш по една лъжица мед, защото ако тялото ти не е свикнало да приема глюкоза, и можеш да припаднеш, да започнеш да трепериш. Аз от началото така бях. И да, хубаво е да се приема от началото някакъв вид глюкоза. Дори това да е мед или пък кленен сироп, нещо подобно. И да, но да не е захар или плодове. Със сигурност да не е това. Също така са пият чайове, които пречистват органите, билки, които пречистват органите. Сега няма да влизам в подробности да обяснявам кои билки за какво са, защото много ще се удължи видеото. Но иначе аз съм си купила, има една билкарка, близко до място, което живея, и взех от нея като отвара, която е за вътрешни паразити, за да ги убие. И всеки ден на гладно, дори да не правя фастинг, пия по 10 капки и това помага за убиването на всички токсини и чревни паразити. Така, ще отворя една скоба за чревните паразити. Чревните паразити, мисля, че почти повечето хора имат. Това да имаш постоянно желание да ядеш сладко, да имаш желание да ядеш тъй наречената junk food, това желание идва оттам. Те просто се хранят от това. Те живеят в такава среда. И дори и да спреш да ядеш такава храна и да продължиш да ядеш плодове, ако не направиш този детокс, няма как тялото ти да усвои нужните витамини от плодовете и новият ти начин на хранене. И също така те ще продължават да си живеят, дори да не е в същата среда като преди. И затова е хубаво да направим детокса най-вече за паразитите. Защото точно глистите и други видове има, но общо казано глисти предизвикват промени в настроението, дори депресия, главоболия, акне, подуване, трудност с изхождането. И да, това е много важно. Ако искате да си купите това, което аз пия за паразитите, ми пишете и ще ви пратя снимка и магазина на тази жена, където тя продава тия билки. Така, минавам към другия вид фастинг, който е само с вода. Т.е. консумираш само вода. Но нещо много важно да отбележа. Ако имаш трудности с усвояването на водата, е добре да приемаш келтска сол, колкото нокътят ти долу-горе, и просто нагладно гълташ келтската сол и това помага за усвояването на водата и също добавя електролити, които помагат за това. За да може тялото ти да стои хидратирано, не само да консумираш и да отиваш в тоалетната, да консумираш да отиваш в тоалетната. И да, с вода е малко по-сложно, защото там бих предложила с лимон вода. Това го пия дори и сега на juice фастинга ми. И да,
с вода с лимон. На вкус е много по-добре. Много по-добре и за тялото. Но разбира се, не да се превишава дозата лимон. Например, мисля, че половин лимон е на 1 литър вода. Нещо подобно беше. И да. Така, продължавам. Тук съм се записала, за да не забравя нещо. Така, също така помага за фокусирането. Когато ние се храним, тялото ни изразходва енергия, за да храносмилва храната ни. А когато тялото ни няма тая работа, да храносмила нищо, то е фокусирано върху всичко около нас, върху чувствата ни също, върху емоциите. И много от нас, това, което правят, поне аз съм правила това, е когато чувстваш някакъв дискомфорт, безпокойство, притеснение и ядем сладко. Или някаква мръсна храна, която просто да забравим за това чувство. И като цяло това е най-важната причина, защо хората са по-пълни и са пристрастени към сладкото и към тази храна. Защото когато човек, тук малко навлизам вече в емоционален план, когато човек не изпита чувствата си, а ги потиска, по този начин той всъщност влошава проблема. Дори моментално той да се чувства добре след като е приел дадена храна или захар, сладко, което нали, не говоря за плодове, пак да уточня. Да, той просто замазва чувството, но всъщност не го решава. Ще говоря в друг клип как да се справяме с емоциите си, как да процедираме в такива ситуации, но сега ще кажа, че просто това да стоиш с чувствата си и да ги чувстваш, да стоиш в този дискомфорт, не е лесно. Наистина не е лесно, но трябва да го направим, защото трябва да се освободим от това и само по този начин може да израснем, като освободим болката, която имаме. Така. Също не споменах, че обновява клетки, мозъчните клетки в тялото ни, обновява ги, премахва старите и се създават нови. И това също е много важно за тялото ни. И когато се храним постоянно, това няма как да се случи. И това е един начин, по който може да го направим. Как да започнете? Ако не сте пробвали преди, предлагам да започнете от 15 до 24 часа гладуването и да следите прогреса си. Тоест, и да слушате тялото си. Това е едно от най-важните неща. Когато усетите, че почвате, например, да треперите или краката ви да са като спагети, което на мен ми се беше случило в началото, като започвах, приемете някакъв вид глюкоза, мед, защото това е знак, че кръвната ви захар е паднала. И ако тогава не ви мине, тогава вече може да прекратите фастинга. Тоест, вече като е в края на издръжливостта на тялото ни, и тялото си го показва. Например, корема може силно да започне да те боли. И не говоря за просто глад, а болка, силна болка. Тогава наистина просто хапнете нещо. Нещо малко. Много хора след фастинг започват да ядат големи порции и след това корема ги заболява. Не правете тая грешка, аз се направих и имах временно, да кажа, гастрит. И беше много гадно и много болезнено. И да, след фастинга, като хапнеш нещо и си в някакъв екстаз, искаш още и още и още, но е важно да се приема нещо, което не е трудно за храносмилване, тъй като стомаха ни е бил в почивка и не е имал работа. И да, просто нещо като плодове, зеленчуци, ябълки, банани, грозди и такива подобни неща, които лесно просто да се храносмилят. Със сигурност не хляб или картофи, например, леща, тия неща не. Трябва да е нещо леко. Дори, например, супа. Супа е нещо, което също е добър вариант. И да.
Какво друго да ви кажа? Ще ви дам някакви съвети за това как просто по-лесно да минете през фастинга. Можете да се фокусирате върху ваше хоби или нещо, което ви отдръпва вниманието от храна. Или да стоите далеч от кухнята, което мисля, че ще помогне. Ако живеете с някой, просто гледайте наистина да не сте там, когато той готви. Защото ще ви е много трудно, просто като помириште миризмата. И аз бях там, просто дори да се близнете, ако се близнете, може да искате още и всичко ще замине. Да. Също така, в социалните мрежи, отбягвайте това да гледате ястия, храни, рецепти и такива неща, колкото и да е трудно, но може да го направите. И да, разхождайте се, бъдете в природата, защото тя зарежда и помага за изчистването на ума. И да. И се движете и разтягайте задължително. Не стойте на едно място по цял ден и да лежите и нищо да не правите. Движете се тялото, възможно най-много. Не казвам силови упражнения, защото това не е добре също. Нещо средно. Аз, например, правя кундалини йога. Това е физически движения с дихателни упражнения. И наистина внимавайте, защото днеска точно, докато правех йогата си и като си поех дълбоко въздух и просто леко ми се зави свят и буквално паднах. Паднах на земята, аз бях седнала и просто се люшнах и за една секунда бях 2 секунди на постелката си и мислейки какво стана току-що. И се чудя какво стана. И това е съвсем нормално да се случи, ако гладувате и ако правите прекалено силови упражнения. И трябва наистина да внимавате, защото това е нещо доста сериозно, което може да предизвика сериозни усложнения, ако не внимавате и не го правите по правилния начин. И затова направих този клип, за да мога да образовам хората как да се справят с глада и как да действат и последователно. И да, просто да знаят, защото аз от началото не знаех нищо как да го правя. Сгреших доста пъти и аз съм като опитното ви зайче в момента. И да, минах през трудностите и си изпатих, но ето, че сега мога да издържа дори 3 дена, мисля, 3-4 дена. Това ми е третия ден. Третия ден ми е това. На 19 вечерта започнах и 20, май сме 21 днес, мисля. Може и да бъркам. И да, мисля да направя повече дни този път. И с опита ще се увеличи времето, което издържите. Но със сигурност трябва да имате воля. Без воля няма как да стигнете до повече от, не знам, колкото сте стигнали, 14 или 20 часа или 24 часа. Трябва да имате воля и да стоите в дискомфорта, колкото и да е неудобно. Но и разбира се, слушайте тялото си, защото има ги и двете крайности. Не е хубаво, нали, да сме в другата крайност, където се причиняваме много болка и не го правим всъщност да ни помогне, а просто не знам, да се мъчим. Но и другата крайност не е добра. Вече като леко чувствате дискомфорт и да си кажете, аз ще припадна след малко, нали, трябва да ям. Не. Нали, не го правете. Това е нормално от началото да чувствате глад и да си казвате, не, аз не мога това да го направя, няма как да го направя. И да, но ще можете. Аз вярвам във вас и се надявам това видео да ви е било полезно. И ако ви е харесало, харесайте и се абонирайте за канала ми, където ще споделям много видове неща. И да, целувки!